Здравейте! Ден трети от първия ми клип. И пропадането продължава. Независимо с колко влизам. И 5 лева не мога да изкарам. 20 000, 30 000 няма никакво значение. 5 лева не мога да спечеля. Има логика, нали? Измама ли е? Не знам. Късмет ли е? Не знам. Но съм загубил цялата си вяра. Затова аз бих казал да не играете. Защото започнете ставате неадекватни, ставате много зле, като пълни изроди. Първо нямате търпение да си върнете парите. Второ, няма и да ви допуснат. Трето, загубите хиляди, ако продължавате всеки ден. Както мене. За 6 месеца 54 000. Работа за 1000 лева. 1000 нещо, айде, сета. И 54 000 заем. Никак не е приятно. Покрай депресията и аз самия спирам да мисля. Не мога да се концентрирам. Представете си. Загубите са твърде много. Па най-лошото е, викаш си, защо аз същевременно разбираш, на никой не му пука. И те си казват, защо не? Давай. Аз съм в по-лошо състояние от всеки един, може да се каже, който е бил хазартен. Защото болката е сигурно 117 пъти повече. Не съм много сигурен, че всеки има различна болка, но повярвайте, съсипан съм. Бая при това. Губиш самочувствие, мотивация, концентрация. Дори ногтите не мога, съм си отрязал. Косата не съм си оправил. Не съм си взимал душ. Басти от колко време. Нищо не ми се прави. Всеки път пробвам. И те ми се смеят. И подиграха с мене да випам. Се подиграват се всеки ден с мене. Независимо и това. Да. Няма начин. Какво да кажа? Блекчек? Никакъв шанс. Бакар? Никакъв шанс. Виртуална рулетка? Никакъв шанс. Рулетка като цяло? Никакъв шанс. Други извън територията, право съм всички. Все няма и няма шанс. Може би досието ми е такова, че трябва да бъда унищожен. Само това разбирам. Наранен съм много.
всеки ден. Надеждата ми умира по-бързо вече от всичко. Единственото, което ми остана, е добрите ми, по-точно добрата ми майка, брат и сестра, които дори не знам как да го кажа. Не мога да помогна вече на себе си даже. Работи и бъди мачкан от други. Така, не знам кой да е ми. Вече и не ги броя. Но знам, че животът не е в моите ръце. В никакъв шанс, никакъв начин, да го кажа, не се случи нещо позитивно, с което да се докажа, че заслужавам да живея или заслужавам да започна наново. Опитах се. Всеки път. Органите ми отказват, че... Ето. Какво имам предвид по това? От загубата на мотивация. Мозъка ми сякаш изключва. И при вас се случи, ако не спрете. За бъдете самотиви, пари назад, няма да могат да помогнете на семейството си, което е най-важното, на себе си. Също се изгаврят с вашите пари, заплата, ум, няма никакво значение. Алгоритми няма. Каквото и да правите, все сте на загуба. Наистина си мислих, че дори да вкараш 100 000 за 5 лева, пак би спечелила. Но не. И 100 000 да вкараш, на никой не му дреме за тея. Но за това, че ти разбиват живота, за това, че вярваш в доброто. Какво имам предвид и по това? Да помагаш на който видиш в нужда, да му дадеш пари, без да му искаш нещо, а също времено съм много тъп, очевидно. Един човек какво ли може да направи срещу големи корпорации? Нищо. Тъжен съм. Но, както казах, на кой му пука. Правя този клип, за да покажа действията от хазарта и тяхните последици. А реално последиците са повече въобще от колкото и опита да имаш. За 6 месеца взеха, 7 месеца взеха всичко от мене. И това е. Няма вече какво говоря. Всеки път се намира нещо. Взех пари назаем даже. Отново. И отново. И отново. А сега и от майка ми. Дето тя си има. Господа, не играйте. За бъдете само унищожени. Никой не му пука. Ако имате някакви коментари, оставете ги долу. Но реално битката е загубена.
Винаги. Не знам. Не знам. Кой би се захванал въобще да играе, бе? Какво ли говоря? Аз вече го направих. 5 лева. Само толкова трябваше. Да имам поне за някаква малка мотивация. Сметката ми е празна. Живота ми е празен. Никакъв. Вече няма живот за мен. Но поне може да има за вас вариант да не правите същите грешки като мен. Благодаря за което. Че вие не сте тъпи идиоти като мен. Аз допуснах грешка, 2, 3, 4, 5, вече ясно. И не мога да си слезна. И не мога. Тъжен. И блокираща. Вечерно време. Уморен съм. 48 часа. Опитвайки да направя нещо. Независимо къде съм. Губа винаги. Може би има нещо добро, но не го виждам къде е. Загубил съм цялата си вяра. И не съм сигурен до кога се продължавам. Война не ме засяга, защото аз съм по-разбит и в общи линии и да имаше, това ще да е като рай за мен. Имам предвид, че ако ме убият, поне съзнам, че съм се отървал от живота си. Както в общи линии и майка ми сигурно ще да е много по-щастлива, ако ме нямаше мене. Както и баща ми, чието човек помогна на България, а аз същевременно ни помагам ни нищо. Съжалявам, хора. Но това е истината. Разрушението е много по-лошо. Когато се опитвате да поправите нещо, което е в други ръце. Умните хора казват: и да се губиш от първия път, не се прави повече. Защо? Заради мързелът е едното. На второто шансът няма да е на твоя страна. Ако го ставиш, ти си имаш повече. Ако работиш много, ти си имаш повече. И ако знаеш как да харчиш, пак ти ще имаш повече. Но ако си като мене, в началото да прави глупости, с продължението малко по малко, вече губиш всичко. И живота, и мотивацията, и здравето си. Тоест, ако умреш, окей. Но ако си жив, страданието си ти е най-много. Лека вечер. И умната. Ако имате въпроси, долу под коментара. Аз смятам,
Даля. Поне се опитам. Да. Чао. До свидания. Чао. Алидеверчи, както искате го кажете. Адиос. Разликата е, че с това дори да знам нещо, нищо не ми помага. Приятна вечер.